Днес ще ви покажа как да си направите обикновена гривна от силиконови ластичета. Тя изглежда ето по този начин. За целта ще са ви нужни силиконови ластичета, два цвята, малка кукичка, голяма кукичка и един стан. Първото ластиче го слагаме така. Второто по същия начин. Така правим до края на реда. След като сме стигнали до края, трябва да сложим едно съединително ластиче настрани по този начин. Обръщаме стана напред и правим по същия начин до някъде това мостче. Така. Обръщаме обратно стана, мушваме в последното ластиче кукичката и пред последното ластиче го изваждаме и го закачаме. Трябва да ви се получи ето такова. Така до края. След като сме стигнали до съединителното ластиче, правим го по същия начин. Изваждаме го от синьото и го закачаме. След това правим същото ето така с синьото. До края на реда. И сега трябва да се ви се е получило нещо такова. Вземаме малката кукичка и я закачаме най-отзаде. След това внимателно изваждаме цялата гривна от стана за плетене. Няма да се развали, ако сте направили правилно. След като сте стигнали до края, вземате пак кукичката и я защипвате от едната страна. След това правите също другата, като я изваждате от стана и стана вече е свободен. Правите ето така и я защипвате от другата страна.
И ето, гривната ни е готова. Ако ви е харесал клипчето и ви се е получила гривната, го харесайте. Чао!